Вече са готови за пикиране. Изглеждат добре. Да се захващаме за работа. Този разсад е засят на гъсто в саксия. Заради това няма пръст по корените, но се засажда по този начин. Гледаме да се засади максимално дълбоко, за да може да пусне корени по стъблото. Това е начина най-добре за пикиране на домати. Трябва да не мърдат след като ги забиете, да не могат да клюмнат. Имам още доста работа. Ето така правя дупките. И след това вече разсаждаме. Да покажем за всички да знаят. Това е най-лесният начин. Долу-горе на една дълбочина се гледа да се правят. Аз съм си го измерил, знам колко е. Около сантиметър и половина-2. Така от саксията се отделят да се пръсне пръста, за да може да се отделят корените по-лесно. И продължаваме да сеем, да пресаждаме. Домата не му пречи да се скъса някой корен. Той се пуска нови корени. Това му обогатява кореновата система, така че не се притесняйте, ако се скъсат корените. Това не е никакъв проблем. Домата постоянно пуска корени през цялото време на растежа и на цъфтежа си. Така че това изобщо не е проблем. След като ги засадите, се поливат веднъж обилно и след това 4 дена не се поливат, за да не получите гниене на корените и така ще се пресече разсада.